по-висок шофа. Не бе, то по-голямо. Айде да се наредите повече вас, да разделим на две. Айде да наредете се Един момент само момчета да заминат. Всеки има екшен. Камерджи! Правите турне, яко! Дено съм на Слави Трифонов на Константин. Добре. Един момент, искам само, тъй като днес ще имаме доста неща. Музикантите, танца, да бъдете концентрирани и да завършиме и съответно да започнем и друго. Ставаш. Сега ветричките, елата по диагонала. Така. И Някой много видео снимате как ще дигате там. Мале, Сашо. Стойте с мен, така се наредете по диагонала с мен. Готов? Така за да се насочим. Същото е от тази страна. Момичетата по диагонал. Само че обяснете какво е диагонал. Не малко да е. Една за друга. Не хвалите тия яките маривина, аляска ли ти? Старите тия греки ма не крадат, тук всички сме българи. Влизате на сцената с основното хоро, че как тази ще ви вода. Айде всички за ръце. Момичетата чакате през това време. Вие сте още малко така освободете нас, защото не се виждате. Вие не се виждате на сцената и ще слизате и вие от сцената, защото на терапията ви на сцената. Ето как ще се скриете малко на Сложи ми чапергежа. Започваме да видим 4 пъти хорото. Вие, момичетата, спете и чакате, аз ще ви кажа правилно. Добре, нека да е с музика, що ми е правилно. Да. Ти си на... Много ни е тясна залата и идеята каква е. Ако вие излизате от тук, примерно, това е сцената, публиката е там среща. Излизате от тук 4 такта, обаче няма да го завивате на хоро. Ще го играете само насам право. И стигате в една редица, идвате до тук и свършвате за тези 4 такта. Може ли да го направим? И когато свършите... Някои момчета да разширят повече? Ами, може да... Не, значи ли може и в стола да влеземе, ще свалиме уредбата. Не сега, за следващия път, защото тук явно не е тясно. А пък всичко да изкарваме е много... Добре, просто ще правите по-малко стъпки. И когато направите тези 4 такта по хорото, 4 пъти, правите права редица. Нещо на Права редица и оставате и почвате основно хоро с кръстовка. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Правите това на място. През това време момичетата идват пред вас, вие сте малко по-назад. Слушайте ме, защото няма да схванете. Вие сте така малко по-назад. Това време, след това момичетата тръгват една срещу друга, двете групи. С основното движение. Раз, два, три, раз, два, три. По средата се засичат двете групи. Разбирате? От начало! Имате, вие момичета имате 8 такта. Трябва да се броите. Раз, два, три. Втори път. Трети път. Четвърти път. 8 пъти, докато се съберете. Когато сте вече една срещу друга, се хващате. Шо, аз ги снимам 50 пъти. Става здраво, да ви.
Трябва. Четири пъти ставате на място, почвате да правите. Азис, къде си? Дай да. Добре, почваме си. Нека да чуем. Така, това беше инструментала, сега какво ще ни представи? Тала. Кое е следващото? Какво ще ни представи сега? Първо с нея. Не, какво ще ни представите? Айде, те там брука, нещо ритъм. Кой ще прави сега? Вие сте на групите, не само с пол барабани правите.
с отрязани от теб крила, стълба до небето, построих да ти сваля звезда. Ангел парта, с отрязани от теб крила, стълба до небето, построих да ти сваля звезда. Но ти не пожела, не пожела, но ти не пожела, избра да си сама. Но ти не пожела, избра, но ти не пожела, избра да си сама. Може би сега плачеш нощите ти си сама, но няма да се върна, нито заради една сълза. Но ти не пожела, не пожела, но ти не пожела, избра да си сама. Но ти не пожела, не пожела, но ти не пожела, избра да си сама. Но ти не пожела, не пожела, но ти не пожела, избра да си сама. Но ти не пожела, избра да си сама. Но ти не пожела, избра да си сама. Айде сега и вие да ни покажете. Вау! Аре, това съм аз. Айде, Асане, я да ръкупи, Асане! Аз съм Мустафа. този не е много чувствителен. Без микрофони, знаеш ли да направите вътре? Добре, айде. Без микрофони, брат. Без микрофони, знаеш ли това? Представи хвалите микрофони. Мариане, искай малко повече такова думината. Турска зараза. Но ти не пожела, само това. Голям си леста. Айде, оркестър тут. Оркестър. Забайте лъжиците, ако искате. Лъжици искате, бе. Ще ви свършите. Само искам чергарство. Искам модерно. Хайде, намерите му гласите по Ще да скъсам. Ще да скъсам. Някой дали на Яне Ама не го вижте това бастане. Това да були, брат. Може да скочете на телефоните. Сега ви сучените, бега. Няма ли малко височи? Малко тълността да се дини. Най-простия, брат. Уникален тъпана. Казват, че в оборище са най-тъпни. Еш, опа, не! Ще скараме!
Ама тук интернета... Айде, Кажи някаква песен, може да... Коя песен искаш, бе? Кажи някаква бяла... Ай, с песен ли сакаш такова? И музикант сте ви. Кажете, може да имаме тук на компютър. Някаква песен искаш? Кажи. Ама не някаква песен. Каква песен? Рещем. Режу. Нека колегите да спомнят. Тонки, нали сега сме момчета? По-напред ти там си изолирал. Не, добре. Момичета се справи, че сега да видите ги. Без да се смета, Аз казвам основното. Не пусти музика. Така. Добре. Основното движение. Раз. О, аз бише дебил. Аз правото не мога това. После имате спусъка напред, който справа опър крак, наляво и надясно. И после кръстосвате отзад. Къде? Я Бориска много направи. Я да видам. всички. Дали обичате футбол? Разбира се. Разбира се. Наляво, още кръстосвате и с другия крак кръстосвате. Енчо, колега, ела тук. Колега каза, аз гледам. Тук перфектно, виж как се отвърши. Как искате да го запомните? Спусти! Дай музика. На кое? Как да ви ги пратя? Трябва да ги кача на лаптопа. Чекай
наистина последно, че е Девета ще видите. Шутгио фамилия. Няма да работи го в тези.